Така, преди номинации да започнат, искам само да направя ново уточнение към Ивайла. Не съм имал предвид Ивайла, че който има деца, трябва да си стои при тях. Имах предвид, че те не трябва да се ползват за оправдание за каквото идея, поведение, събитие или нападки тук. Не казах, че ги използваме като оправдание. Напротив, факта, че тя е майка, не може да си позволи да каже такова нещо на друга майка. Това имах предвид. Явно не съм те разбрал правилно. Извинявай. А сега как ще протекат номинациите? Щом чуете името си, ставате, вземете острието на подозрението и назовавате името на участъка, когато подозирате за картица. Аргументирате се защо, забивате острието пред своя заподозрян и веднага се връщате на място си. Тази вечер нямате право да номинирате Марина, която е за подозрение на зрителите. Онзи, пред когото е забито острието, се изправя и няма право да сяда до края на церемонията. В случай, че след края на церемонията се окаже, че двама или повече участници имат еднакъв брой острията пред себе си, ще проведем, както знаете, кратко изпитание и който загуби, той ще се яви на теста. Номинациите започват. Моля, нека първи направи своя избор Александър Сано. Моето копие ще отиде приемката поради подозрение, че е картица. Нищо друго. Емо, нещо искаш да кажеш? Не съм картицата. Какво да кажа друго? Кого? Ти беше убеден, че никога няма да те заподозре никой, защото просто не ставаш за тази роля. Ми, то се вижда, че не ставам. С кой заслужи? Имат право да се мислят така. Какво да направя? Всеки тук си има право на мнение. И аз имам право, както всички останали. Всички ни е ясно, че играем и леко лотария. Имам някакви подозрения, това е. Казваш ги. Втори подред е Емил Каменов. Нямате много време в търсенето. Реално имате само две седмици. Я още не съм решил на кой да го забием. Ще трябва да го направиш сега. Ай, давай тук. Ивайла, нямаш право да даваш съвети кой къде. Емил Каменов ще реши сам. Това не беше съвет. Нямаш право да агитираш да гласуват за теб. Ами, аз ще си карам и аз по моя си план тогава за подозрение за картица. Кой? Александър Сано. Естествено. Тък му си стиснем два пъти ръце. И аз имам моите подозрения. Какво го заподозря или просто това е връщане на... Не е връщане. Просто е логично. Кое го прави логично? Еми, те имат по-голем шанс да са картица. В смисъл хората с хонорар. Защото нищо не губят. Разбираш ли? Пък и никой няма да се усъмни втора година. Нали се сещаш? Хората с хонорар нищо не губят. Еми да, само могат да спечелят. Има известна логика, нали? Не мога да влеза в анализа повече, защото не искам да говоря от името на продукцията. Искаш ли да отговориш нещо? Не, ще се ува и след видеята, които видяхме в началото, това е нормално. Почти нямаше човек, който да не ми спомене името, така че... Еми да. Това е абсолютно нормално. Едно острие за Александър Сано, едно за Емил Каменов в предпоследните номинации и трети е Костя. Моето острие го заблуждам на Георги заради неговото отношение към мен, което смятам, че аз не съм заслужил. Да, лично е. Доста интерес остава. Три остриета и нито едно не е пред един и същ играч. Няма повторение, разпилян вод. Имаш ли подозрение, че той е критицата или просто лични антипати? Георги почти съм го изключил от подозрение. До сега той не е направил нещо очевидно, което да зачертае неговото име като цяло. Но както той заболе Боби заради едно изказване, така и аз го правя. Георги? С неговия метод, така го кажа. Вчера няколко пъти Кости показа, че ти е истински бесен. Значи само искам да вметна, че Костя е едно момче без никакъв характер. Това не беше грешка, беше нарочно, нали така? Не, сгреших, лапсус. Така че въобще не се отнеса сериозно към това нещо. Няколко пъти се усъмних в твоята мъжественост. Това ли те обижда?
Не, аз не се обиждам от това. Аз съм сигурен в моята човечност и мъжественост. Той явно има проблеми с това, защото всяка втора негова дума е мъжкар. Кой е бил мъжкар, кой не бил мъжкар. Не знам, нека пожелавам му да си отглежда питболи и да се радва на тяхната мъжкарство. Мисля, че ти и той разбирате мъжествеността по различен начин. Аз най-вече търся човечност. Както за едно си приличаме. Той каза, че не прави разлика между мъжете и жените. И аз така. Смятам, че преди да си най-добър мъж, баща, син или който е, трябва да си добър човек просто. А добрият човек не избухва така, не обижда хора, не... Защото от колкото обиди, да, много боли от думите на Мицич, никой не е лежал в болница. А от неговото избухване може. И... Той смята, че е мъжкар, защото е палял котки като малък, пример. Аз си играх с играчки. Лошата дума, както каза Камеров, може да боли повече от чемара, а и хората се го казали. Но, така или иначе, това в момента няма значение, защото номинациите продължават с Ивая Бакалова. Аз ще си позволя да не се съглася с Костя и да забия копието си на него. Заради това, че според мен думите са много по-тежки от един шамар. Не знам вас как ви учат в Берлин, ама... Не визирах те, Привайло. Не за вчерашното. За това, което... Всъщност, днеска ли са, кога се случи вече? Днес след обед се случи. Не, това... Ивайло, това изобщо не го визирам. Не, изобщо не го слагам на кантар. Винаги съм ценял мнението на Георги и това съм му го казвал. А това, че в яда си той казва истината и ме смята за буклук, това не ме обиди, това ме разочарова. И всъщност разбрах колко е опасен Георги, защото той много често след някакъв спор идва при Бориса, идва при Марина. А всъщност той го беше казал на Роксана първо. Трябва да опознаеш някой преди да го намразиш. Не мога да толерирам човек, който... Да, няма значение. Айде. Евгений, ти си. По едно острие пред Емил Каменов, Костя, Сано и Георги. Аз ще номинирам на принципа, който предложих преди известно време. Когато някой не се справя в игрите, да си носи отговорност за това. Затова копието ми тази вечер ще отиде при Емил Русев. Емил Каменов, извинявам се. Емиле, Русев... Ако се засилиш тук, мога да го пратиш и на Емил Русев. Не, не искам да му го пратя. Може ли само две думи да кажа? Да. На Емил Русев му обещах преди време, че в лайфа ще кажа, че той е много стойностен човек. В началото имах съвсем друго мнение за него. Промених си го. И искам да кажа, че той наистина е... Коя е камерата, която свети? Ето онази най-вероятно. Ето станахте професионалист. Емиле, ти си много стойностен човек и се надявам, че това, което започнахме тук с тебе, ще продължи като едно дългогодишно приятелство навън. А твоето острие отива при Емил Каменов. И това в момента, което се Супер. Готви, ще бъде най-култовия сблъсък, ако така продължи, разбира се, който може да се очаква в Картицата разтърсване. Но да видим дали ще се случи това, което в момента е на път да се случи, а именно Емил Каменов срещу Марина. Рано е обаче, защото има още цели 4 остриета. Виктория е наред. Исках да бъда кратка, ама вече се обърках много. По принцип, моят фаворит от началото на седмицата за копие беше Марина, но тъй като е номинирана публиката, няма как да я номинирам. Днес през деня си мислех да номинирам Бориса. Не заради тези неща, които сега чух, някакви обиди, неща, които е говорил зад гърба ми. Аз обичам да ме подценяват и това не ме притеснява. По простата причина, че тя беше обвинила по някакъв начин Ивайла, че агитирала хората да гласуват против мен. От видеото, което видяхме вчера, всъщност стана ясно, че Мил Русев и тя са говорили, нали, за тези номинации против мен. И те са се опитали да настроят някой човека, но тъй като не са се съгласили, затова не се осъществиха. Но сега си промених решението. Да. За пореден път ще номинирам Емо Каменов, защото видях едно видео малко преди отидем на битката, в което той казва, че
Говориха си с Марина и той каза, защо пък да не изхвърлим първо Виктория преди Ивайло и Георги. Давай, Ивайло. И ми стана супер обидно, защото аз винаги съм го подкрепила него и никога не съм казала една лоша дума. И не знам той какво лошо е видял от мене. А и би могъл да бъде Картицата. Сензационен обрат на тези номинации, уважаеми зрители. Аз преди да стартират бях 100% сигурен, че Ивайло Бакалова отива срещу Марина Мицич. Мисля, че и тя беше сигурна в това, както и много други хора тук. Но в момента Емил Каменов... Мои приятели, да. Какво? Казвам много други мои приятели, които повече не искам да ги видя, защото аз тази вечер ще си тръгна. Кой те предаде? Предаде ме Сано. Предаде ме Костя. И ме предаде Пушката. Предадаха те, защото не номинираха Ивайло Бакалова. Аз ги помолих, това беше единствената ми молба. Към тях. Удари се по-силно. Ивайло, защо се удариш? Ивайло Бакалова се удари по главата, а Марина и каза да се удари по-силно. Това сега правили ги смутаняци Евгений, Костя? Не. И Сано. Ивайло, те имат рамене на главете, на главата, те решават. Ивайло, що се удари по главата? Абе, вие това същество, къде го намерихте? Дойде на кастинг. Къде? Дойде на кастинг в един хотел на околовръстното. Как прозвуча? Ебала! Това работим, благодаря. Мисля, че много търсене е било. Тя сама дойде. Ние много и се зарадваме. Тя е страхотен участник. Сигурна съм. Седма ще бъде Бориса. Все още може да има обрат, тъй като има три остриета, които не са забити. А Емил също има три. Аз ще си забия копието пред Джоро. Така и това вече е възможния обрат, защото Георги има две остриета. Забивам си копието поради съмнение в Картица. Съмнявам се в него и в още един човек. И го номинирам поради факта, че не толерирам агресията от Кастепен в мъжете. И мисля, че ще ме разбере правилно. Искаш ли да отговориш, Георги? Не. Не, нямаш какво да кажеш. Не. Тогава, нека да направим обобщение. Какво се случи до тук и ще продължим. В момента има две остриета пред Георги и три пред Емил Каменов. Остава Георги и Марина да забият своите остриета. Ако приемем, че Георги няма да тръгне срещу Емил Каменов, защото му е брат. Защото са братя. Може да бъдеш сигурен. А Марина забие своето острие пред Георги, тогава ще има дуел между Емил Каменов и Георги. Разбира се, какво ще случи, ще разберем сега. Георги, ти си следващия. Значи... Бях много раздвоен тази вечер. Смисъл, Емил Каменов, изобщо няма да го коментирам. Там копието ми няма вариант да отиде. Понеже знам, че Ивайла също много искаше да се изправи срещу Марина. И исках, понеже знам, че аз, когато искам срещу някой да се изправя, очаквам хората с мен да ме подкрепят. А не, нали, да ме предпазят да не стане това. Абсурд. Дай. Абсурд. Сега ще дойде и творят. Затова... Ивайло вече не може да отиде. Да, аз съм горе-долу така добре с математиката. Да. Тук предполагам, че копието ми също няма да отиде. И сега ще оставя на тебе, кукло моя, да избереш ему срещу кой да се изправи. Ако ме разбираш... Не ме разбираш, ми е ясно. Сега ще го... Добре, те разбрах. Кажи какво разбрах. Да номинираме само. Добре, внимателно ми следи движенията и искам да не, си припомниш... Не, не ми харесва това. Първите няколко урока в училище по математика. Айде, смятай сега математиката, да им колко ти работи. Значи, Марина, ще ти помогна с математиката. И има три остриета пред Емил Каменов и две пред Георги и Костя. Ти трябва да решиш кой от Георги и Костя да се изправи срещу Емил Каменов на тест. Или можеш да си избереш самия Емил Каменов направо
да дойде срещу теб това на тест. Това няма как да стане, защото Емил Каменов е мой приятел в предаването и ще е мой приятел извън предаването много дълго време. Страшно много съжалявам, че няма да играя срещу Ивайла. Много исках да изабия копия, защото съм сигурна, че тук ако бяха Кети и Боби, въпреки че не е хубаво да говоря тях. Само искам да ти дам и още един вариант, който имаш. Можеш да биеш острието просто някъде настрани. Да, няма да стане така. Георги, много ти благодаря за това, куку моя. Аз страшно много те харесвам. Ти си страхотен... Математик. Но съжалявам. Просто брат срещу брат. Ще видим какво ще стане. И така, сега вече имаме Емил Каменов с три остриета. И след като Марина заби своето пред Георги, Георги също е с три остриета. Вие ще си справите на дуел. Само след няколко минути прехвърляме се в Studio Live, за да се подготвя и аз включително с това, което ви предстои.